тя минута. Добре. Следва 18 номер. Аз. Стелина Иванова замества за първи път като преподавател по математика от месец и половина. Предизвикателството по заместване е това, че когато влезе нов учител в кабинета, те нямат толкова респект, тъй като когато е по заместване, те смятат, че нямат този контрол, който мога да управлява другия учител и този, който управлявам аз, не може да бъде еднакъв, тъй като... Знаете, оценките, които се пишат от редовния учител, по принцип те се взимат предвид. В столичното 107 училище всички ученици са присъствено в клас, но към момента има 8 учители, които са заразени с COVID-19 или са контактни. Двама от тримата преподаватели по математика са под карантина, а недостига на учители по специалността, които да заместват, става все по-голям. Като цяло е много трудно. Защото в много ситуации се налага един учител да влиза да преподава под различен от неговия учебен предмет, а в много случаи ние изобщо не можем да намерим заместници. В момента, слава Богу, съм успял да се справя с заместването, като единият учител по математика бива заместван от учителя по физика и съм назначил и външен колега. При по-малките ученици, които учат присъствено от началото на годината, също има проблем с карантинирани преподаватели. Стигнахме до там преди междусрочната ваканция да изведем два класа в онлайн обучение, защото колегите бяха само карантинирани, здрави, но нямаше кой да ги замества в присъствена форма. Заради ръст на случаите на заболели, частично обучение от разстояние се въвежда в областите Търговище и Шумен. В останалите области от днес присъствено учат децата, които през миналата седмица са били онлайн.